Питаме Брафилиус. И се надявам да има убедителни отговори. Уинкс, каква приятна изненада! И вие ли сте тук? Ама че е малка магическата вселена? Техномагията излезе от релси. Нещо ни подсказва, че ти си виновен. Аз само исках да се сприятеля с тази катерица и тя ми отмъкна камъка на спомените. Тоест камъкът на Рокси. Крадец такъв. Ядрото става все по-нестабилно. Уинкс, трябва да използваме нашите сили. Магия на Уинкс. Бътърфликс. Лум, фея на драконовия пламък. Муза, фея на музиката. Техна, фея на технологиите. Флора, фея на природата. Лейла, фея на вълните. Стела, фея на яркото слънце. Пламтящи люспи.